През последните години община Годеч се стреми да се превърне в все по-привлекателно място за живеене и работа. Затова и общината съвместно с местната инициативна група Берковица, Годеч и Драгоман кандидатства по различни проекти. 3 от тях са инфраструктурни за реконструкция на улици, тротуари, съоръжения и принадлежностите към тях, както и озеленяване за улиците Академик Игнат Емануилов, находящи се в централната градска част на Годеч, и улица Тентява. Реконструкцията на тротуарната мрежа е извършена на улица Височка. Община Годеч кандидатства по мярка инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малки по мащаб инфраструктура чрез местната инициативна група за реконструкция на тротуари и улици. Обхватът на проекта е изпълнен и в един от най-привлекателните и слънчеви квартали на града, квартал Слънчев бряг. Общата стойност на безвъзмездната финансова помощ за реконструкция на тротуари и улици в Годеч е над 300 000 лева. Чрез тях се подобри значително инфраструктурата в града, което е от съществено значение за посетителите и за гостите също така на градът ни. През 2023 година община Годеч кандидатства чрез местната инициативна група Берковица, Годеч и Драгоман за оборудване на спортен комплекс в град Годеч, чрез монтаж на стрит фитнес съоръжение и оборудване и обзавеждане в средно училище професор доктор Асен Златаров, град Годеч, на стойност 45 873 лева. Оборудването на учебното заведение, това е от съществено значение, тъй като децата нямаха необходимите условия за провеждане на учебните занятия, както и децата, които имат нужда от ресурсни учители, кабинет съответно за осъществяване на учебния процес. По мярка подкрепа за публично ползване в инфраструктура за отдих, туристическа информация и малка по мащаб туристическа инфраструктура, община Годеч чрез местната инициативна група е одобрена по проект за придобиване на преместваема сглобяема сцена на обща стойност 99 900 лева. Чрез закупуването и наистина се оживи значително културата в града. В сцената съответно се изпълняват песни, танци, Великден също така и разгледяваме за коледни тържества по случай 1 юни. Общината ще продължи да кандидатства по различни проекти съвместно с местната инициативна група. Общината ще продължи да кандидатства чрез местната инициативна група, тъй като виждаме огромен принос за развитието на общината като цяло. Препоръчваме силно съответно общините и останалите частни лица и фирми да кандидатстват чрез МИК.